Харман ли остават без личен лекар? Причината е, че две практики прекратяват дейност. В същото време хората се оплакват, че останалите GP-та не искат да ги запишат в листите си. Димитър Иванов търси решението на проблема. Сега на живо в нашия ефир. Митко, здравей! Здравейте от Харманли. Действително около 3000 пациенти остават без личен лекар. Едната практика е прекратила дейност в началото на този месец, а другата ще спре да работи от началото на следващата година. Тези 3000 души, голяма част от тях са се опитали да се запишат при други лични лекари, но част от тях са получили и отказ. Една от тези жени е с нас тази сутрин. Тя не пожела да застане с лице пред камерата, но иска да разкаже за проблема. Здравейте, какво се случи при вас всъщност, с какъв проблем се сблъскахте? Здравейте на вас и на вашите зрители. Проблема е такъв, че личните лекари за период от 20 дена, двама лични лекари прекратяват дейност ненадейно. Нека кажем, че всъщност до сега са били 9 личните лекари в Харманли, вече ще останат 7. Да. И съответно ние тръгваме да си търсим, тъй като декември месец се дават нови заявки за личен лекар, да си търсим нов личен лекар, при което от ремена камък при всеки един. Като мотива е, че бройките им са запълнени и няма как да ни приемат. Ако надхвърлят бройка, която е от 2500 човека, трябва да назначат втори лекар, което няма как да стане. И поради това ние получаваме отказ. Съответно, аз се обадих в районна здравна каса Хасково. Оттам съвсем лаконично ми обясниха, че трябва да си търся личен лекар, където намеря в Хасково, Любимец, Свиленград, Симеоновград. Там имало. Което абсолютно това е едно несериозно пътуване, което ще ви отнема поне половин час, за да стигнете. Не само това, значи имате предвид, че личните лекари в Харманли обслужват и хората от селата. Те са възрастни. Значи няма как този възрастен човек ти да го разкараш из цялата област да си търси личен лекар. След което се обадя в Национална здравна каса, там едва ли не ми казахте, спасявайте се. Търсете си. Което е просто... Според мен напълно безотговорно. Трябва крайно време да се влезат всички в роля, не да се замитат нещата под масата, да има ред, защото според мен всички са абдикирали от всичко, което не е нормално. Искаме си личния лекар. Мисля, че проблема е между тях и здравната каса. Не съм сигурна, така предполагам. Много неща се промениха, много неща ги натовариха. Искаме си личния ни лекар да си остане и след нова година да практикува. Беше един от най-добрите в града. Човек градил имидж и пациенти. Знаем след както съществува практиката личен лекар. Просто искаме личния ни лекар да си остане да практикува, здравната каса да ги остави да работят спокойно. Всъщност важно е да уточним, че ние не знаем защо прекратява практиката, но вчера ние потърсихме районната здравна каса в Хасково за отговор на този казус. Оттам всъщност обясниха, че никой няма да остане без личен лекар, защото те могат да назначат служебни. За целта трябва пациентите просто да го поискат. Чуйте още. За улеснение на пациентите сме утвърдили типова бланка, с която те ни информират за невъзможността си да изберат личен лекар. Подават я в администрацията на здравноосигурителна каса. Би могло да се случи и в районните ни подразделения. Съответно, бланката се обработва от назначена специална комисия, като колегите съблюдават спецификата на конкретното лице от към възрастови характеристики, определен профил на заболяването, разбира се, региона, в който живее лицето, и съответно се предлага на Български лекарски съюз един проект за, бихме могли да го наречем, служебен избор на личен лекар, но в този случай личният лекар си носи всички отговорности и всички задължения за обслужване на въпросното лице. Т.е. с един индивидуален акт от моя страна като директор на районната каса, аз определям за това лице, считано от еди коя си дата, да бъде назначен избор на личен лекар доктор Хикс. Към момента имаме около, може би от началото на месеца, над 100 обработени такива заявления. И пациентите след това посещават определения личен лекар и стават част от неговата пациентска листа.
Близо 16 000 са пациентите в Харманли. Общо взето около 2200-2300 средно на джипи тези 7 общо практикуващи лекари ще станат след нова година. Удовлетворява ли ви вас този отговор от Здравната каса, че ако не можете вие да си изберете лекар и той не е съгласен, ще ви назначат служебен? Не ме удовлетворява. Аз като пациент в правото си имам право да си избера лично лекар, на който да имам доверие. Не мога да ида при лекар, на който нямам доверие, да ме лекува. Как да стане тогава? Какво предлагате? Очевидно няма желаещи да бъдат лични лекари достатъчно, за да имате избора, който аз искате. Пак ви казвам, нека да остави Здравната каса личния ни лекар да се работи нормално. Не само нашия. Всички, защото хората имат желание да работят, но с тяхните капризи и с недомислията, които творят всеки ден, те принуждават личните ни лекари да спрат да работят. На фона на това, че ние нямаме лекари в България, че всичко бяга навън и трябва по някакъв начин да се запазим лекарите, те правят всичко възможно, за да ги стопират. Значи един преглед при лекар отнема 2/3 от прегледа в писане. Те ги превърнаха в чиновници, не в лекари. Нека да си работят, нека да правят това, което могат и това, за което са учили, което желаят да правят. Добре, благодаря ви много. И аз ви благодаря. Стискам палци всичко да бъде наред. Разбирате, в тази ситуация отговора на Здравната каса беше, че пациентите, които не могат да се запишат при личен лекар, ще им бъде назначен служебно такъв. Благодарим ти, Митко, за това включване, за това, че разказа този казус в Харманли и общината.